Аз не се учудвам, че управляващите се връщат назад в миналото, в успешните години, дължащи се на световната финансова конюнктура. Просто тяхната политика не може да отговори, те нямат идеи как да отговорят на предизвикателствата на кризата. Ние от ДСБ сме убедени, че отговорът се намира в заетостта, в производителността, в предприемчивостта, които създават продукта, а не в методите за неговото преразпределяне. По тази причина ще обърнем основен акцент на личните стимули за труд и наемане, като упростим процедурите, защото днес един работодател с двама или трима работници практически работи техен административен секретар, а не изпълнява своите функции. Ще намалим патентните данъци, ще намалим прекия данък на едноличните търговци. Ще намалим цената на труда чрез намаляване на размера на осигурителните вноски. Ще насърчим обаче и гъвкавия пазар на труда, тъй като безработицата, която ни очаква, е структурна. Тя не е конюнктурна и няма да бъде преборена с конюнктурни мерки. Ще помогнем на малкия бизнес, на нововъзникналите компании и на фирмите, които правят иновации в тази ситуация. Ще повишим и сигурността на работниците, които неизбежно ще пострадат от предстоящите съкращения. На първо място с правото им те да искат несъстоятелност на фалирала фирма. На второ място чрез издигане на вземанията им в по-висок ред при несъстоятелност. Ще осигурим професионално обучение, което да е обучение за препитание, обучение за хляб. Незабавно получаване на занаят, а не високи нереални цели. По отношение на осигуряването, също ще подходим към насърчаване на личното участие. За нас най-важното е стимулът на отделния човек да бъде част от осигурителната система, а не държавната принуда той да бъде включен в нея. С тази цел ще намалим вноските, за да се повиши тяхната събираемост. С тази цел ще увеличим относителния дял на втори и третия стълб на пенсионното осигуряване. И също с тази цел ще увеличим коефициента на заместващия доход, за да очакват хората реална пенсия, съизмерима с тяхната заплата в момента, в който се пенсионират. В областта на здравното осигуряване, основната задача, неизбежната задача на властта от тук нататък, е да гарантира социално значимите заболявания на всяко осигурено лице да бъдат лекувани. Т.е. да се постигне един национален консенсус върху пакета от здравни услуги, който трябва да получи всеки един български гражданин и след това да се надгражда върху този национален консенсус.